каже един но. Необходимите ни материали са една метална купичка и захарница. При предварително включен на котлон, слагаме сипваме малко захар. И започваме да бъркаме постоянно. Този процес при нагряването на захарта се нарича карамелизиране. След като сме продължили да бъркаме и нагряваме карамела, той започва да се превръща в въглен. Причината за това е, че захарта е органично вещество и при нагряване започва да се превръща в неорганично. Ето вижте резултата.